Пещера Гарваница. Името на пещерата Гарваница има окултно внушение. Самото скално образование го потвърждава. Това е вертикална пещера, пропаст в скалите с дължина 275 метра. Входът й е внушителен. Разкрива отвесна бездна, която пропада надолу като порта към отвъдното. Докато се спускате по почти отвесната метална стълба, ще усетите подземният хлад, който излъчват каменните процепи. На около 10 метра дълбочина от дясната страна ще видите красиви пещерни елементи в малка скална зала. Ако стигнете до дъното на повече от 50 метра в недрата на скалите, ще се озовете на площадка. Там слънчевите лъчи проникват трудно от някъде много високо нагоре. Няколко крачки в страни цари пълен мрак, в който подземието крие тайните си. Галериите са запълнени от калните наноси, носени от просмукващите се дъждовни води. Когато си долу, имаш усещането, че си се спуснал на дъното на огромен кладенец. Наоколо е влажно, растат мъхове, по стените са избили капчици влага. Отляво в централната галерия ще видиш чешмата, цепнатина в скалата, от която изтича струйка вода. Още няколко крачки в меката кал и сред играта на сенките светлината започва да потъва в сумрак. Голямата Гарваница е между селата Горско Сливово и Карпачево. Ще забележите мястото отдалеч по останките от каменна кариера. Когато приближите по черния път, ще се ориентирате по дървените беседки и зидените огнища, както и по скупчените наоколо кактуси. Входът на пещерата е очертан от дървена ограда.